Здравей, зрители и почитатели на YouTube. Аз съм Епичингова Стоян и както виждате, днес започваме с поредния си клип, в който ще е влог, за който именно снима хората, които се вживяват в разговор, който ги пренебрегва. Така че добре да видим първото. Ала? Кати, здрасти! Исках да те питам дали ще се видим в Snapchat. Ама защо ти обеща? О, бе, ти ми обеща! Никога не си спазваш обещанията! Така да са, хората, които, примерно, така трошат си телефоните, защото, примерно, някой негова приятелка е зараза. Именно така беше сестра ми с един път, само че същия случай беше с баба ми, защото баба ми беше обещала нещо и как ми се обажда и на баба ми беше излязла някаква работа и не можа и баба си, как си удари телефона в земята. Така, както и да ви интересува. Естествено, само да кажа, че тези хора доста лошо се получава така, че защото те по някой път избухват. Ало! Няма ли да излизаш? Хайде бе, тъкмо се разбрахме! Така, само да кажа, че това са някои хора, които доста често избухват, нервират се, чупат своите телефони, ефтини, скъпи, се някакви телефони. Аз, например, понеже да се избухам, бяхме купили Samsung Galaxy S4, преди това имах часовник телефон, ето го. Не е от тези бебешките майки, ето го, от Hong Kong. Часовник с тъчскрин. Но обаче да се направи на интересно, бях го сложил да се зарежда и после някъде ми изчезна зарядното, естествено. Така, надявам се това да ви извади полука, да не си чупите телефоните, защото доста често ми се случва. Така, надявам се да ви хареса този клип. До следващия път, когато ще се видим.